В изиграния 19-ти кръг на българската баскетболна лига мъже група БЮ, казанлъчките момчета не успяха да вземат победата срещу отборът на Атлетик 95. Първата и втората част розите водиха съответно с 24-18 и 19-18, а в третата момчетата от Куклен направиха обрат с 15-20. Четвъртата част също бе голямо предизвикателство както за единия, така и за другия отбор, като в края те бяха с равен брой точки 75-75, което доведе до продължение за определяне на победи от срещата. Така с разлика от 5 точки срещата завърши с 84-89 за Атлетик 95. За статистиката, отборът Кралете на долината в този сезон от 3 изиграни срещи срещу Атлетик 95 има 2 победи и 1 загуба. Ето и другите резултати от кръга. Асеновец 2005 срещу Хебър Б 51-91. Рогуш срещу Пловдив баскетбол 86-60. Димитровград 2020 срещу Олимпия Ямбол 59-79. И с тази загуба баскетболисти на Казанлък запазват трето място с 12 победи и 7 загуби. До края на редовния сезон остават две срещи с Хебър Б и Димитровград 2020.